Господин Георги Стойчев. Здравейте, Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза бившата ви съпруга Мария Герджикова, с която сте разведени от близо половин година. Тя твърди, че сте я заплашил с думите, цитирам, ще бъдеш обесена. А, бе, това са глупости. Пълни глупости, бе, сега. Заплашвал ли сте я? С кое да заплашвам? С тази инкриминирана реплика, която изрекох. Значи, не съм я заплашвал. Въобще. Сам ви казах, ако продължава, тя се зарежда с 5-6 човека от нас, които са на моя страна сега. Поне са на моя страна и се зарежда с тях. И аз ви казах... Кога точно? Е, добре бе, тя хората са живи, бе. Госпожо Герджикова, провокирахте ли господин Стойчев, за да изрече тези думи? Не. С какво да го провокирам? Не знам, вие ми кажете. Как се стигна до тази заплаха? Какъв разговор водихте? Ме търсеше да ме безпокои, да ме заплашва по телефона. Какво иска от вас? Заплашва ви защо? Той да каже какво иска от мен. Искаш той не ви развод... се обажда така самоцелно. Искаше развод, дадах му го. Оттам нататък вече какво иска, не знам. Той да каже. Имате ли неуредени отношения с вече бившата си съпруга? Нищо нямам, бе аз. Никакви претенции. Някакви претенции към нея? Въобще нямам претенции. Въобще. Те може да попитат цяло село там. Какви... Взема, нали? Кое всичко ще ти взема? Бе? Вие сте на една възраст, достойна за уважение, на 77 години, здрав бъдете, и сте се решили да се разведете. Това е по лично вината си, не е след като ми заключи вратата, аз какво да правя си? А... Да ви изгони, така ли? Ами заключи ми вратата и останах вънка. Вратата има ли ключ? Вратата има ли ключ? Ами, щом бях заключен, значи можах да влезна. Добре, с кво да заключа? Не бяхте заключен в къщата, а извън нея. Аз бех извън къщата, тебе отвън. И не ви е пуснала да се приберете. Райбер е сложил. Какво обяснение даде? Абе, никакво, изчезва. Тук и повече. Защо го изгонихте? Защото пуска хора различни в двора. Коли, буклуци, какво ли нямаше в двора. И му казах, ако още веднъж някой влезе в двора без мое знание, ще отидеш да живееш от тях. Който влезе, при него ще отидеш. И го заварвам. Значи това е едната събота, другата събота го заварвам. Отново е пуснал огромен камион. Уж някакви дървета са изнасяли и така нататък. Портеницата отворена, къщата отворена, даже и паспорта му фърлен на бюфета. И наистина, той като се върнах, аз бех турала райдера. Знаете ли, моите впечатления по бракоразводните дела са, че стигнали се до развод, обикновено има намеса на трети човек. Изневяра. Аз не съм изневярала. Аз никога не съм... Няма нито от моя страна, нито не. Никаква изневяра. Кое е казал, че ще искам разпечатка. Ще искам разпечатка. Ще съм шашева. Ще искам разпечатка. Да. За шашева може да съм споменал. След като лично с нейните си роднини, тя няма никакви. Те са на моя страна сега. Той... Тя... Но смятате ли, че госпожа Герджикова е лека жена, само морално поведение? Не, че е лека жена, бе. Та... Как да ми го обясня? То дявол е влезнал в главата и не знам какво и що е, ма... Но... Обиждате ли по този начин? Тази дума, започвайки с буквата К? А, не, не. Те, о, може ли тя в момента? Ами, това... Аз не мога да я разбера, лъжа ли, не лъжа ли, що... Изкарвате се много хрисим. Такъв ли сте в действителност? Абе... Та са нейните, о, сега. Мисли, аз не мога да ги разчита мислите. Да кажем тя какво мисли, но си говоря и така, неща, които... Не се... Чувствате ли се заплашена от господин Стойчев? Той ме заплашва. А какво може да направи, един Господ знае. Госпожа Герджикова казва, че е възприела думите ви наистина много сериозно, тъй като в къщата, в която живее преди години, бил намерен обесен нейния племенник. Освен това, куче също било бесено. Но не обесено, а само имало опит да бъде обесено. Така ли кое куче? Не си бил ти, друг беше. Кое куче е бесено? Аз не знам... За... А, ти не знаеш, добре, ти не знаеш за кучето, да. Кой е извършителят? Племенника Кирил Кисов. Ваш племенник? Да, на сестра, на полусестра. Е бесил кучето? Да. Знанието... Смятате ли, че този симпатичен господин е в състояние да ви обеси? Стига да може, ама няма да може. Той се опита да ме убие с тока. Така ли? Да. Отрови козата.
за да не стоя в село. Продължавате да ми изумявате. Да. Отрови козата, за да не стоя в село. Чакайте едно по едно. Козата... Как се опитал да ви убие с ток? Козата под къщичката има обор, така, изба, който го използваме за обор. За козата или за тока козата говорим сега? И за ягатата. И съответно... Не, аз питам как се опитал да ви убие с ток. И съответно прекарахме ток, защото става тъмно и не винаги мога да обслужвам на такава тъмнина. И тръбата, старата тръба стига някъде до ключа, защото е високо. И имаше проводник, който Елтехника беше завил с изолир бан. Остава да ми кажете, че токът представлява насочено движение на електрични заряди. Моля ви, спестете дефинициите и подробностите. Как се опита да ви убие? Да, и той е махнал изолир банда, естествено, като бръкна така да ме удари ток. Такъв опит за убийство правил ли сте? Да, са пълни измислици. Ще намерим, че изровим козата. Защо смени боята на... А козата как се спомина? Ами, здрава права коза, сутринта отиваме да я пуснем на паша, намерихме я мъртва. И смятате, че е отровено от господин Стойчев? Той постоянно купуваше Миша отрова, а пък имахме 8 котки. Възможно ли е просто да е нещастен случай, нелеп инцидент? От какво? Козата да изяла отровата за мишки. А, то там нямаше отрова за мишки. Той купуваше отрова за мишка. Къде я държал, той знае. Георги, един път в живота бъди почтен. На 77 години си. На 77. Колко време бяхте семейство, съпрузи? 34 години. Госпожа Герджикова казва, че на времето е била отвлечена от вас. И по този начин ви е станала съпруга. Как отвлечена, бе? Глупости си. А... Глупости ли са? Що не ми е затворила първи път вратата, като съм влезнал при нея тогава? Как се взехте? Значи, той беше приятел на покойния ми вече братовчет. Братовчет ме запозна с него и той реши, че мога съоръжени за мен. Аз вече имах дете. Но как го реши? Как ви предложи? Как ви поиска ръката? Ами така, аз съм така харесал, че съоръжени за теб. Викам, няма да стане. Бяхте ли отвлечена? След това, да. След това бех. Това. Георги... Откъде ви отвлече? От къщи, като ми каза, че братовчет ме каня на гости да отида там. Излагал ли ви? Да, излагал ме. И ви качи в кола? Да, с детето. И къде се оказахте с колата? В Разбарци, квартал Разбарци. При кого? В неговата къща. Неговата къща? И къщата му и всичко. Злоупотреби ли той по някакъв начин с вас? Освен с доверието ви чисто сексуално? Първо, нито съм го познавала, нито съм искала да се женя за когото и да било, нито за него, нито за някой друг. Не съм го обидела с нищо. То не е излъгана ми направо. Съсипа ми... Колко дни след запознанството сключихте брак? Месеци ма. Значи... Поне знаехте ли му името? Не, Левски му казваха. Левски. Левски ли? Защо пък Левски? Ами не знам. Левски ли сте? Лескар съм, привърженик. Зато и. С футболния отбор, да, а не с историческата личност. Футболния отбор. Канали съм купал София на времето за Левски. Левскар в кръвта. Да, Левскар в кръвта. И защо тогава ще с червена блуза? Ами сега... Май стисне верил на отбора? То... Вътрешно да е важно да е от синята кръв, пък вънка не е. Не сте отвличали на младини? Не бе. Ами добре бе, вечерта чакат там хората ядене и пиене. Това отвличане ли според вас? Те хора са ви поканил, ти не аз. Вие пък защо не избягахте? Явно ви е харесало. Къде? Къде да издава? Аз попадам в... Аз не познавам къде съм... Добре бе, нените братовчени участват. Вие сте отвлякал за хубаво. Да. Ами, ядене, пиене, веселба и други неща, които не са за пред камера. Това отвличане ли сега? Щом братовчедите не ни са там и идват. Това моите братовчеди не съм аз. Те ми са братовчеди, а ти засягаш моя живот. Братовчедите са братовчеди. Аз съм бъркала те на тях, кого ще вземат за съпрузи. Добре, но той после не ви отвлече и до обредния дом. Ето вече не му отвлече, но моралните норми преди 35 години бяха съвсем други. Значи, факта, че съм била в къщата на мъж, вече, нали, мен е възпитанието такова. Вярно е, че аз не съм имала нищо общо. За всеки мъж, с когото сте била интимна, ли сте се венчали? Аз съм се женила 3 пъти и съм лягала само с 3 мъже. В живота си. Това е. Въпреки, че ти ми казваш, че съм и че съм всички. Да, как не те е срам. Добре, ще искам разпечатка на телефонните разговори. Да, да видим. Да не я ревнувате? Не.
Той ме е пускал да ходя всякъде. Значи такива прояви на ревност не е му. Аз съм ходила и на курсове в Германия, ходила съм и Пловдив. Добре, но може ли някоя друга жена пък да му е завъртяла на него главата, че е подал молба за развод? Вие какво подозирате? Не, кажете ми го вие. Подозирам, защото цяло лято говореше 20-та година. А Народният съд, прокурора ще кажат, Народният съд, прокурора, а неговата колежка, чистачка, разправила. Георги е такова хубаво момче, а Мария го кара да дои козата, защото бе взела коза с две яранца. Значи, сякале, косиле, нали, листа за козата, трева я косил. А неговата колежка по-млада ли от него? И от мен е по-млада. 10 години е по-млада, от него от мен е 5. По-хубава ли е? Е, за хубаво всеки с очите се вижда различно. Колко е по-хубаво. Подозирате ли, че е предпочел нея пред вас? Аз не знам какво е предпочел, защото той вече не е мъж. Той от 25 години е само така, старец. Така че, какво е предпочел, не знам. Да му се върти радост покрай задника. Да, да. Ами, нормално, хубаво. Добре, Георги, защо ни каза? С тебе съм до тук. Харесал съм други. Не, просто казваш, до тук съм, не ми обяснявай. За такива работи имаш ли ти? Че една колежка ми, той естествено ще ги каже здравей, здрасти, да ми кажеш. Да, хубаво, казвай на когото искаш здравей, здрасти. Лягай при която искаш, не ме интересува. Сега го казвате вече от позицията на разведена жена, ли лягай при която искаш. А само преди 6 месеца същото откровение, щяхте ли да го направите? Той и тогава не е лягал при мен, така че няма. Аз си живея. Това тежи ли ви? Не, не ми тежи, защото аз нито съм го обичала, нито съм го искала. Къде ще иде, не ме интересува. Той просто. За всичките тези 34 години или брак казахте, да, че имате, да, не го заобичахте. Не. Това е много тъжно. Ами, тъжно е. А вие обичахте ли я? Ами, като жена съм я обичал как. И щом ми е съпруга. А като сродна душа? Ами, също виж, щом лягам при нея вечер как? Значи, ти може ли пък да нямаш тези чувства? Колко време си лягал при мен, драги? Хайде да те попитам. Като съложение ме отиде в Родозем да си довършиш миньорския стаж. След това ти живееше сам на село, аз си живеех в Смолен. Колко си лягал до мене? Аз нито искам да лягаш. Не ми трябваш, аз не мога да гледам, не да ми легнеш. До мене. Тогава защо пък вие не подадохте молбата за развод? Аз подадах в 2010 година. Молби. Молите се, всичко ще бъде друго. Молите се, всичко ще бъде друго. Сина се разрева. Молите се, аз го обичам това. И аз пак се примирих. Сега съжалявате ли, че се разведохте? Не, как ще съжалявам вече? Въобще не съжалявам. Госпожа Герджикова друго казва. Въобще не съжалявам. Край вече. Защо ме търсиш? Защо ме търсиш по телефона? Кой те търсим? Дай да да, всичко е записано. По дни, по време, по час. Да. Така. Като ви търси, какво ви казва? Какво иска от вас? Заяжда се. Е, някой път ме е ухажвал колко съм била хубава, колко съм била добра и така нататък. Как ще съм била хубава и добра? В никакъв случай. Да говори както иска. С развода не си ли сложихте край на мъките? То тогава почнаха. Той преди това не ме е тормозил. Те тогава почнаха мъките. Какъв е извода? Отново да се ожените? Не. Съжалява явно. И тогава се чуди, или пък няма с кого да се заяжда, защото като аз бех на терен, с мен се заяждаше и там му избиваха чевиите. Сега търси други поводи. Да. Спаринг партньор ли ви липсва? Да, са въобще. Не си заслужава. Нали, тя е шашева, защо я слушате? Нали? Господин Стойчев, може ли да и дадете? Кой не харесва секса? На мене той казва, ти не харесваш секса, може би си била изнасилена някога. Не харесвате да бъдете интимна с него или с други мъже? С него въобще повръща ми се само като му чуя името. А пък с други мъже просто нямам опит за такива връзки. Животът се опознава в сравнение. Ако бяхте опитали, може би пък да ви хареса, знам ли? Аз преди това имам два брака, така че все пак имам някакво сравнение. Загуби ли ви 34 години от живота, от младостта? Ограби ми 34 години. Моите планове си бяха съвсем други и той не е влизал в тях. Можете ли да бъдете компенсирана по някакъв начин за тези пропуснати 34 години от живота? Не може да се върне. Абсолютно не може да се върне. Нищо хубаво ли не видяхте от него? Не. Кажете някакъв мил жест, който сте направил за Мария. Не. Кой е мил жест? Значи първата жена, която съм обикнала, е била тя, за да съжи... Съгласява да се женя за нея. Тя ли ви е първата жена в живота, първата любов?
Първата съпруга? Не, първата, но като съпруга те ми. Не сте имал предишни бракове? Не, предишни бракове няма. А предишни деца имало ли си преди брака с мен? Не! А в Архангелск, когато се работи от рускинята, нямаш ли дете? Това е лично твое признание. Не, имаш една левратощетка на дейлото, ще я да дейлото. Ти... Еми на света. Нямаше ли да ме търсят? С братовчетка на света ли се ходил? Не, на братовчетка. Тя нямаше ли да ме търсят тук? Като знае, че... Рускините са видяли колко струваш. Дали си е плюла в мозъка да дойде да те търси. Тя е родила, това е искала да се осъществи като жена и толкова. За какво да... Възпроизвел ли сте се? Бе, не мога да кажа да съм се. Не, да или не? Не, бе, кашен съм възпроизвел. Не знаете как се случва самото възпроизвеждане или възможно ли да сте станал баща на дете, което не сте припознал? Бе, няма да го нещо, бе. И какви са тези неща, които госпожа Герджикова говори? Той сам ме е признал, че има дъщеря, която е около 46 годишна в Русия. Това са пълни измислици сега. Към днешна дата има ли място в живота ви и в сърцето ви за господин Стойчев? Не. Категорично сте? Не, никога не е имало място за него. Моето сърце за него. Моето сърце се е завидно. А във вашия живот, във вашето сърце, има ли място за госпожа Герджикова? Не, че нямате. Нищо не ви свързва. То не е имало. Аз трябваше да донеса снимката тук, която е... Няма... Да видят и те, която снимка си е изкарала там с моя... О, да покажа, да. Ще има и още една. С одата за бай Георги. Стар чукорлийски пръч граби всичко с голям наръч. Той е здрав и работлив, като маймуна е красив. Бил е и е сторил три деца, на нея не успя. Цяла ода имаш. Кой е автора на тази ода? Вие? Кого възхвалявате? Ами, него. Това е характеристика в строфи за бай Георги. Но изтъкнахте и неговите полови постижения. Да, всичко. Нали, то трябва да се прочуят такива хубави, кадърни, честни, почтени хора. Трябва да им дадем гласност, бе, да се учат всичките от тях. Какви са? Само не разбрах кого има на снимката. Ами, щом тя е... На снимката е мой образ. И казала, че племенника ми е от мен. Че вие сте баща на племенника си? Да. А майката на племенника коя е? Жена на брат. А сега... По роднинска линия сте се ущастливявали и възпроизвеждали. Да. Искам и се да вярвам, че това не е така. Как же е така, бе? Той трябва... И защо ги говори такива неща? Непристойни. Що трябва да съм лут, но не знам каква степен това да стане. Той приписа 5 стаен етаж, 144 квадрата на племенника си, уж продажба за 2000 лева. 145 квадрата жилище, подарък с 2000 лева. Къде идва играта? Защо съм бил аз бащата на... Тук ли се крие ключа от бараката? Тук съм отстъпил левото етажа на... А ние живеехме под наем. После мене материалното не ме вълнува. Значи, кой има, кой няма, аз каквото имам, то ми стига. Хляб. Вие сте човек на словото, на поезията и на одата за Георги. Няма, значи материалното не е нещо, което мене ме командва. В никакъв случай. Аз ще ям хляб и сол. Не се притеснявай. Ти без моите пари, гладната газина, не ми е спаднала. Същата си ми е. Мария, през цялото време показвахте плаката, така имахше моменти, в които показвахте неговата снимка, но Георги е хубав човек, да ви кажа. Не, ами той е въпрос на виждане сега. Така, никога не сте го намирала за хубав, така ли? Абе, нещо не мога да го повярвам това нещо. Как да го намирам за хубав? Той ме отвлича, съсипва ми живота и те е хубав за мен. Как ще бъде хубав? Не може да бъде хубав. Добре, хайде да те отклоня. Може ли да ти говоря? Може. Хайде ще те отклоня за